Мълчанието на фенерите. Беше пролетта на 1943 година, Бургас. Морето чезнеше в сребристата мъгла над пристанището. Въздухът беше пропит с напрежение и страх заради войната и ужаса на Холокоста, който вече се беше превърнал в реалност и тук в крайморския град. Еврейските семейства в него живееха в постоянен страх. Отношението на властта към тях ставаше все по-жестоко. Евреите се ограничаваха и се лишаваха от права и достоинство. Жълтите звезди на вехтите им дрехи, трудовите лагери и изземването на имотите им беше само началото. Най-страшно беше депортирането им към концлагерите в Германия, където смъртта се бе превърнала в безмилостна реалност. Но когато всеки лъч за спасението на този нещастен народ беше почти изгаснал, се намериха хора с висок морал и човечност, които не се подчиниха на безумните заповеди за изтребване на себеподобните им и, рискувайки живота си из цената на всичко, защитиха своите братя и сестри от еврейски происход. Един от тях беше и кметът на Бургас, Дянко Пръвчев. Човек с непримирим дух, вяра в човещината и непоколебимост, когото всички гледаха с уважение. Ранната утрин бе притихнала от обзелото града отчаяние, но в кабинета на кмета Пръвчев тишината бе предизвикана от пристигналото от Министерството на вътрешните работи писмо, на чието гръб стоеше сухия подпис на министър Габровски. До всички кметове на населени места в пределите на царството да се предоставят пълни списъци с имена, адреси и имущество на еврейското население. Депортацията ще започне незабавно. Мислите на кмета прорязаха главата му като ножове. В Германия евреите са вече пепел. В Полша отдавна са изчезнали. В Унгария са затворени в гета. Децата са живи играчки в ръцете на садисти. Майки гледат как чедата им се избиват пред очите им. Старци се вкарват на сила във вагони като добитък. В Аучвец димът не спира да се издига над еврейските трупове. В Треблинка влаковете пристигат натъпкани с хора и се връщат празни, а ние тук, в България, ще запазим ли мълчание? Докато еврейските ни братя остават безмолвни завинаги. Остана ли поне капчица човещина на този свят и колко струва една власт, която се използва в услуга на злото? Кметът на Бургас остави писмото на масата. Погледът му се плъзна през прозореца надолу по улицата, на която играеха две деца. Много добре му беше известно кои са те. Едното, Давид Леви, бе син на градския часовникар. Другото, Симо, беше българче от махалата. Те не деляха света, но светът щеше да ги раздели. Погледът на бай Дянко се спря върху стената, върху която висеше икона на Свети Георги. Пламъкът на свеща под нея трепереше. На вратата се почука. "Влезте", каза кметът и се изправи. В стаята влезе Георги Тодоров, директорът на гимназията. "Видях писмото, Дянко. Искаш ли да чакаме или ще действаме?" "Ще действаме", отвърна Пръвчев. "Няма да чакаме." Той свика среща на видни бургаски общественици, учители, свещеници, адвокати, двама офицери от запаса и един стар равин. Събраха се в малката зала на читалище Просвета, без да водят протокол. "Господа", започна Пръвчев, "държавата ни иска нещо, което историята няма да ни прости. Онези горе го наричат временна мярка, но ние знаем, че това е началото на края." "И какво предлагаш, кмете?" попита отец Никола. "Съпротива. Тиха, упорита. Ще забавяме всяко нареждане, ще скрием хората, ще унищожим списъците.
От гарата в западна посока няма да тръгне нито един влак и ще изпратят писмо до самия цар. Равинът вдигна очи. Ще ви нарекат предател. Предател на какво? Отвърна Пръвчев. На заповед, издадена от страх? Не. Предател е онзи, който предава децата на съседите си. На 7 март в София го прие лично комисарят по еврейските въпроси Александър Белев. Господин Пръвчев, каза Белев, без да го погледне, получихме сигнал, че саботирате административните разпореждания. Вашите служители не предават списъци с имена на евреи. Времето ви изтича. Депортацията на жени и деца не е административен въпрос. Това е морален крах. Аз не служа на краха, господин Белев. Вие сте кмет, а не моралист. Аз съм човек, а после съм кмет. Ще ви накараме да се подчините. Не можете, защото не ме е страх. А вие се страхувате. На 10 март Бургаската гара бе осветена само от един фенер. Пръвчев бе наредил заради ремонт на мрежата в целия град да не се използва електричество в продължение на 3 дни. В този мрак не бе възможно да се извърши планираното насилствено събиране на евреи. Камионите не тръгнаха, докладите за изпълнението на заповедта останаха непопълнени. Същата нощ кметът се срещна с равина Давид Сасон. Господин кмете, защо го правите? Това може да ви струва живота. Знаете ли кое е по-страшно от това да умра? Да остана жив и да се срамувам. А ако ви убият, по-добре да ме убият като човек, отколкото да живея като бездушен чиновник. Знаете ли, равине, кое е най-страшното? Нашите братя и сестри, евреи, се избиват като животни от нацистите в тези лагери и никой не излиза жив оттам. В концлагерите твоите сънародници са принудени да си пробождат пръстите с игли и да си мажат бузите и устите с кръв, за да изглеждат румени и в добро здраве, защото ако не изглеждат така, не им дават да ядат, понеже нацистите смятат, че така се разхищава храна. И те, нещастните евреи, не след дълго умират. Не само в газовите камери, умират от глад, равине. Това е нечовешко, трябва да им се противопоставим, трябва да спасим колкото се може повече от тях на всяка цена. На следващата седмица при Пръвчев доведоха малко момичнице. Сара Коен, на 8 години. Беше се загубила, когато семейството й било принудено да напусне дома. Войници търсиха адреса й. Кметът я скри в кабинета си за няколко дни. През нощта и разказваше приказки и носеше шоколад, който пазеше за специални случаи. Една вечер малката Сара лежеше в тъмното, свита в ъгъла на кметската стая. Очите й не се затваряха, вратата скърцаше. Някъде отвън куче лаеше тревожно. Внезапен шум от улицата я накара да се свие още по-силно. Започна да хлипа. Мамо, прошепна тя, мамо! Вратата се отвори внимателно. На прага застана Дянко Пръвчев с фенер в ръка. Лицето му бе огрижено. Сара! Тихо рече той. Чух, че си будна. Тя не отговори, само кимна със сълзи в очите. Страх те е, нали? Момичето се изправи леко и прошепна. Ще ме намерят ли? Ще ме отведат ли, както татко? Дянко въздъхна, приближи се, седна до нея и сложи ръка на рамото й. Никой няма да те отведе от тук, Сара. Докато съм жив, ти си на сигурно място, кълна се. Но те идват нощем, взимат хора. Татко каза, той гласът ти се причупи.
Знам, очите му се напълниха с влага, светът е полудял, но не всички хора са лоши. Някои от нас сме тук, за да ви пазим. Понякога дори само един човек може да бъде като стена пред бурята. А мама ще я видя ли пак? Дянко замълча за миг. Работя по въпроса, ще направя всичко възможно, повярвай ми. Няма да те оставя. Момичето се сгуши в него, за пръв път от седмици заспа в нечии ръце. И в тъмното, докато вятъра виеше отвън, в една малка стая на кметството Сара Коен сънува светлина. Веднъж Сара попита кмета Пръвчев: а ти защо си сам, чичо Дянко? Той не отговори веднага. После каза: за да има кой да ви пази. След много усилия, тайни разговори, раздаване на подкупи и фалшифициране на документи, Пръвчев успя да уреди Сара да отиде при майка си. Жената бе временно задържана в Пловдив, но благодарение на намесата му и с помощта на един съвестен офицер бе освободена. После щяха да я закарат с дъщеря и в манастир край Сливен, където монахини щяха да ги скрият. Срещата на Сара и майка й бе кратка, но наситена със сълзи. Пръвчев стоеше на разстояние, наблюдавайки как двете се прегръщат, и тогава си каза: ако само за това съм живял, струвало си. Тази малка победа за него бе като лъч в безкрайен тунел от страдание. А в Европа влаковете продължаваха да карат човешкия си товар към лагерите. Ароматът на изгоряла плът попиваше в дрехите на концлагеристите. Майки сънуваха гласовете на децата си, заглъхнали завинаги. Ранени души бродеха в пустинята на човешкото безразличие. Тогава в България се появиха и други хора, като кмета на Бургас, които казаха не на чудовищните злодеяния, които отвориха вратите си за нещастните хора и им дадоха хляб, които ги прегърнаха. В началото на юни същата година в Бургас дойде официален пратеник от София, този път не с писмо, а с предупреждение. Господин Пръвчев, ходите по ръба на закона. Господин Пръвчев, Господин Пръвчев, ходите по ръба на закона. Има кой да ви замени. Има, каза кметът. Но нека този, който ще ме замести, погледне децата в очите. И така Дянко Пръвчев остана кмет до края на мандата си. Не бе освободен, не бе осъден, но сърцето му носеше тежестта на онова, което видя и скри. През януари 1944 година, по време на заседание в общината, той се изправи да говори за бъдещето на града и рече: няма да позволим омразата да стане закон. И се срина на пода. Инсулт, казаха. Умря в кабинета си, сред папки и карти с чернови с недовършени писма. В джоба му намериха лист с недовършено писмо до цар Борис. Ваше Величество, народът няма да запомни указите, ще запомни мълчанието, а мълчанието може да убива. Няколко дни по-късно на погребението му се събраха стотици хора. Сред тях евреи, българи, арменци, ученици, учители, работници, търговци. Хората вървяха в мълчание. Не носиха знамена, а портрети на спасени лица. Малката Сара стоеше до ковчега с бяло цвете в ръка. Сълзите й се стичаха по бузите.
без момичето да издаде звук.